малко само един, а. Ама къде ще е, дали ще е тук, ние ще хванем тя трима, ще трима, ще е хванем, защото ще нахапи. Той си Данила, не е много ясно. Добре, аз не ще го правим. Значи, Златин или Добрия, ти ви страта в пръсите? Бай страх, бъде мать. А те знаят, че Златин ще държи ще тук. Само като го пусни ми затваряш. Да, и тук да тъхвам. Дай тук да дойде, тя двамата цената ще е хвани. Това ще и той да дойде и ти. Да се водя за краката. Нека да се обадим, обадим окрия на тук. Той да се обадим, ще я вадим. Само казваш, къде да държи, какво да прави. Ще ги пускаме в малко голям този град със свинята. Няма да стои тук, ще направим дела. Да, ще ги помачка ли? Добре, добре. Ще докато пътнеш. Добре. Къде ще я пускаме сега? На... Окараме тук, ще бъде още тук и тук ще я пускаме. Да се отваря. А, да, ще вкарам вътре направо. Порталчето се отваря, порталчето и дръг вътре и да бяга. После другите ги напарваме и... Това е само Златин да дойде. Добре. Ние тук няма да си мисли, ще дъпваме сега. Ще няма да пише. Прави ми впечатление, така че сте доста синхронизирани в действията си и целия екип. Не може да не сме синхронизирани, защото не сме ли синхронизирани, иначе вземе ли да дърпа един насам другия, не може да става това нещо. При нас така, е така, трябва да има единомислие. Да, и в действията. Прави ми впечатление, така, може би сравнението да не е географски да е далечно, обаче всъщност опасността мисля, че е една и съща. Има ли нещо общо като
хващането на крокодила. От няколко човека хващане на една така дива синя. И тя може да ти отгризи пръста, ръката и така нататък. Абсолютно. Тук, който хване, видя. Фаща не пуска, докато не влезе на самото място на съндъка. Да. Значи той не е пригоден, тъй както другия сега в момента. Ако не си видял другия капан после, не съм го видял. Спрем. Значи другия при нас е направен до голямата ограда. В него като хванем прасето... Виждам тук момент нещо, имаш кръв на ръката. Да, той дето държах от свинята, до където беше. Да. Значи там другия капан е направен с друго по-малка вратичка. Той направо се дига. Влизат от капана, затварят се и след това влизат от голямата ограда вече прасета. Без да се играем по този начин. Понеже то си е по-страничен капан. И зато и го от тук хващаме при вкараме вътре в самата ограда. С каква цел ги хващате тези животни? Целта е вътре да напълним повече прасета да има вътре. И после какво правите после, с тях? После, когато додат чужденци, примерно вътре, то е голяма площ. И има чехала, вътре ще ги видите кутата. Да, ясно. И храним ги, и там ги разставяме и правим гонките вътре вече. Да. Те знаят, че сега вече модерното стана така в големи огради. Това го виждам и по едно предаване френско по телевизията. И, значи навсякъде е. Не е свободно, защото ние фактически практикуваме на свободна площ. Мисля, че е много по-правилно, тъй като са пести времето, а знаем всички, че времето е пари. Да, точно така е. Да. По същия начин действам и аз прямо подготовката на кучетата. Самия аз подготвям сцени и ситуации близки до истинския лов. И това се отработва множество пъти, докато се превърне в един навик. Динамичен, казва се, динамичен стереотип. И по-късно в реални условия, които действа почти близко по същия начин, както в полигона. Това е, те са, аз както гледах миналия път, давах едно предаване тук в Плевен някъде, Лъваш ли, къде правяха едно състезание, само че тяхната малка ограда и пускат кучета, нали? Да. За бързи откривани, за облайване, други работи им даваха награди. Да. Значи при нас тая малката ограда, където е направена, е зато и за обучение на кучета да може да гонят. Тук вече става по-голямо вече след това, и като влязат вътре, това се знае. Както тук и в свободното. Много ви благодаря за обясненията и за емоциите, които също изпитах заедно с вас при хващането на дивата синя от капана. Внимавай, ще ги пращам на Егор Лаванка. Айде, лайко се да видите. Лади Иван ти заслужава прическата. Рейнджер. Ай, чакай. Браво. Благодаря за ролята. Валя, може да получиш Оскар. Може, като ако ме излучат някой ден. Ей, като Жан-Клод Ван Дам. Ама трябва да ми пуснеш две по-големи праса, че да може да се помогна. Значи, ало, да ни викаш и претензия. Да изпъкна. Да изпъкна, да изпъкнеш. Така. Къде Зяра? Моля. Зяра къде? Зяра в офиса. Офиса ли? Еми как, там долу при други кучи. Тествахте ли го? Как? Тествахте ли го? Еми, може да питаш Стенли и питай за те. Те ще ти кажат. Ама ето сега ще провеждаме специално практикум за всичките. Еми, ще идеално какво? Да. Брос. Благодаря. Голямата пакетната плаха, която е пушката. Тя е чист. Аз така. Тя още подаде. Тя с прасета смята, че си живурка тук, като такова. В момента отиваме към кое место? Голямата ограда. Голямата ограда, където ще бъдат пуснати тези прасета на свобода. На по-голямо пространство. 20 000 декара. Да. Колко декара? 20 000. 20 000 декара. Ето в момента се стигаме на един от порталите,
на голямото заградено место. Ето ще бъдат пуснати тези млади приплуги. Ето затвориха вратата. Знаят, затим да отваря в момента вратата здраво. Аз оставам извън оградата. Известна опасност. Знаем като човек, който не е много опитен. В тия чисто професионални действия. Вижте колко са неспокойни, как се пуска тази малка мрежа, кърка. Ето, се отварят, ето се и те ще изходят. Няма не изходят към мен. Ето ще. Мале, може и малко дясно така да е. Ето, видяхте ли, довече беше затворена вратата. Щяха да избягат, ето тази хукнаха вече. Да, момент да видя от тук, ето. Ето, вижте, и побегнаха вече. Към тази дълго очакана свобода. Ето, да ви смята. Да. Довиждане. Говорим ли какво правят двамата колеги. Затвориха клетката, ето, затим отваря вратата, спокойно. Двата готова ли? Да. Сега през тази тесна врата видим как ще изкара пикапа, но той е опитен шофьор, както видяхте, от тесния път, който минава. Ето. Много тесна врата. Да. За мен като любител шофьор е интересно. Макар че е така доста голяма кола, е доста маневрена, ми прави впечатление. Поздравления! Извина успешно. Ето, само гледа в огледалото, виждам го. Ето сега искам да кажа нещо, което ме прави често впечатление. Защо бизнесмени, които се движат в примерно в един равнинен град, като нашия град Пазарджик, защо трябва да се движат с такива огромни джипове, които всъщност не ги използват по предназначение. Ето тук виждам как джипа е една машина доста сполучливо направена и се използва точно в такива условия. Като тук трудни пътища панински. Спирам. Ето, удобно, няма значение. Е, тук, а? Добре. Така, на здраве. Ай, за това нещо. Здраве. На здраве. Щастлив съм, че съм във вашия екип. Екипа на ловно стопанство за сондите. Благодаря ви много за вниманието, което ми отделяте на моя скромен труд. Моля. Благодаря. Здраве.